Важното е всички тук да сме на висотата на това светло име. Великата Верка Сидерова, която, като си говорихме като стари приятели, казваше: една песен да бях изпяла, Лалето, и тя да беше останала, и пак всички щеха да имат тази дъхава градина и с лалетата, и с Юмбюла, и с Гюла, и с цялата дъхава Добруджа. Затова поклон пред Верка, пред нейните песни, които продължават да живеят с младите гласове. Верка Сидерова е икона на българската песен, не само на добруджанската, но тази икона свети с една самородна светлина и защото отразява тази светлина на Добруджа, за която единствено като че ли Йовков беше писал с неподражаемото си слово. И аз винаги, когато си мисля за Верка и за нейните песни, си мисля за връзката с Йовков, за жатваря и за поклонението пред не просто добруджанската шира, ами дълбоките души на добруджанци. Верка го носи това. Тя го имаше в своите песни като послания, тя го имаше в своя нежен глас, тя го имаше в цялостното си интелектуално присъствие, дълголетно, както тя самата ми е казвала, че е живяла в няколко Българии. България на Блена, когато е част от румънската държава, годините на румънското господство. И когато Верка ми е разказвала това, тя трябва да бъде отстоявана с български език, с българската песен, и това не е било лесно, защото дори лично тя като дете е била изтезавана от учителя, защото е пяла на български, защото е говорена на български. Тази България на Блена, тя продължава като традиция от песните на баба си, от семейството. Рано остава без майка, но песните, които е пели баща и баба и майка, и тя ги знае и ги носи. И те в другата България, свободна, ще бъдат продължени, както са се радвали добруджанци при посрещането, и тя ми е разправила за как е свършил креп дешина, така са наричали коприната тогава, от цветовете зелен, бял и червен, за да направят знамената. Другата България, в която тя участва като градител на културата, беше през периода на нашата късна модерност, така наречения период на държавния социализъм, но той в съдбата на Верка и на цялата българска фолклорна музика се измерва с уния върхови постижения на Филип Кутев и неговия ансамбъл, които направиха за първи път българския фолклор световна съкровищница. Верка е от втората година от създаване на ансамбъла там и заедно с Вълкана Стоянова в челото на солистите. И спомените и за онова време бяха от една страна свързани с живота, с певиците, с другарството, от друга страна с преклонението на хората по света, и тя ми е разказала как са искали да гледат в устите на певиците, защото не са вярвали чужденците, че може глас да излиза без нещо изкуствено. Цялата истина е в душата, която се носи и излиза от гърлото, но Верка това нещо много добре го знае и много се радвам, че млади хора има, които продължават нейните песни. И она е следващата България на нашето време, когато Верка беше вече заради преклонна възраст, по-скоро един зрител, не певец на тази България, и дължи много. Аз лично и скромно мога да кажа, че каквото могъл съм направил, бях член на една експертна комисия, която връчваше наградите на Международния фолклорен фестивал в Бургас, и мисля, че това беше една от най-големите награди, която тя получи, наградата Нестинарка. Много малко народни певици, 5 или 6, бяха получили тази награда, и тя не се измерва с нещо друго, а с признанието, културното признание за огъня в душата. Тя беше истинска носителка на песента, защото разбираше всички нейни дълбоки послания, защото беше интелигентна, духовна и защото до края си остана дете на Добруджа, и последният й завет също беше такъв. Ние последните години по-трудно си говорихме. Аз си спомням, че като се мъча да я поздравя за рожден ден, трябваше да й казват кой какво й казва. Но няма да забравя как преди 10 години направих една поредица от интервюта с мои студенти, направихме един радиофилм и след това и подарих радио, на което да слуша предаването, което се излъчи тогава по националния ефир в радиопредаване, което водих 26 години. И си спомням как много от студентите, благодарение на срещата с Верка Сидерова, заобичаха и българския фолклор. И това си мисля. Ако нашия национален фолклорен конкурс Лалели си продължава да живее, то ще бъде един синовен дълг и към Верка, и към нейните песни, които трябва да продължават да живеят с млади гласове. Вечна памет за Верка и песента да продължава.
ре